Печелиш 10 лева за всеки отговор, който ти познаеш. Правим ли го? Правим го. Добре. Падаш от 10 метрова стълба и не си наранен. Нищо ще няма. Как става това нещо? Не знам, брат. Помисли си, ай. Как може да стане? Падаш от 10 метрова стълба, брат. Стълбата е дълга 10 метра и падаш, че няма нищо. Падаш Замисля от се. първото стъпало. Моля? Падаш от първото стъпало. Добре, бе. Добре. Виж, замисля, не се притеснява от камерата, няма проблеми. Ако пътуваш с 100 км в час, колко километра ще изминеш за 30 минути? 50. Браво, бе, браво, добре. Ако 1 евро е 1,95583, нали? Колко лева ще са 10 евро? Внимай, дори с малка разлика да го кажеш, пак ще го призная. 19,50 нещо такова трябва да е. Точно така, да, 19,55 са, браво на тебе. 3 отговора от тук. Знаеш ли колко букви има в българската азбука? Тук вече трябва да си точен с отговора. 30. 30 са, точно така, браво, малко се замисли, ама няма грешка, браво. Колко месеца има 28 дни в тях? Колко месеца има? 28 дни в тях. Да. Хм, Кажи си, ай сега не се срамува, виж колко добре се справяше. 2 мисля, че. 2, кои са те? Януари. Януари е с 30 или 31 даже. Февруари има, не, виж, реално с всички просто е подвеждаш въпрос, защото повече хора казват един, защото февруари нали имат само 28, де факто всичките имат 28, защото всички са повече. Така че 40 да се печелиш Credit Direct, брат, ева. А вие последвайте профила на Credit Direct за още много готини видеа.